Непощуреем по футбола. По Cartoon Network следва новата поредица Иназума 11. Реклама. Реклама. Ти си най-добрият! Всичко е възможно във въображението на Елият Хлапето по Cartoon Network. Смущение в силата. Нашественици ще има. Да защитаваме Мортика сами срещу джедаите? Мразя тази работа. Усещам нещо, учителю. Това е тъмната страна, Сока. Уортхок, защитете корабите. Един джедай идва. Изглежда доста недоволен. Джедаите са все по-близо. Сега! Пази се! Мирът и благоденствието внезапно приключат. Дойде денят, от който се страхувах. Колко бързо се промениха нещата за гостите. Се появяват водачи на най-неочакваните места. Този меч е готов, Лайън Мок, за разлика от теб. Властта не се упражнява само с меч. Ето защо не ставаш за крал. Готови ли сте? Грамотевични котки! Грамотевичните котки. Нова поредица. Всеки четвъртък от 18:30 само по Cartoon Network. Сега ще видим Анджело е върхът и още един от неговите сложни планове. С малко труд и много късмет Анджело ще успее. Затова не ставайте, следва Анджело е върхът само по Cartoon Network. Form Titan. Всички те имат необикновени дарби. Телепатия, извънредна бързина, изострен слух, изключителна точност, умение да се оформя в твърдена вода. Те са млади, те са неопитни, но са страхотни! Младежка лига! Нова поредица утре от 18:30. Само по Cartoon Network. За да си от отбора на победителите това лято, трябва да си бърз. Смел! Трябва да ги спрем на всяка цена. И преди всичко да мислиш отборно. Играете срещу всички нас. Аксел, давай! Стани част от отбора. Да започнем ударно. Хайде, приятели! Иназума 11. Днес от 17:30 само по Cartoon Network. Реклама. Някой от учителите ви казват ли: спри с маймунджулъците?
Учителите на Адам Лъв не го правят. Това се изисква от него, за да се впише. Следва най-добрият ми приятел е Маймуна, само по Cartoon Network. Следва време за приключения, а после идва новата поредица Грамотевичните котки по Cartoon Network. Тези котки ще надвият злото само с един от 9-те си животи, но пазят останалите 8 за всеки случай. Гледай ги страхотна нова поредица Грамотевичните котки, която следва по Cartoon Network. Си има устройство за всичко. Дишане под водата? Ето го! Летене? Ето! Да избяга от опасност? Ето! Искате ли да разберете какво още виси на колана му? Открийте това след малко в Батман дръзки и смели по Cartoon Network. Скуби Бойците са непобедими! По Cartoon Network следва Бакуган! Мектаниум се надига! Всички те имат необикновени дарби. Телепатия, извънредна бързина, изострен слух, изключителна точност, умение да се оформя в твърдена вода. Те са млади, те са неопитни, но са страхотни! Младежка лига! Нова поредица! Всеки петък от 18:30. Само по Cartoon Network. Реклама. Този отбор има качеството да стигне до край. По Cartoon Network следва Герои 108. Следва време за приключение и както изглежда, Фин се нуждае от помощ в борбата с злото. Очевидно той ще помоли мен. Напълно сигурен съм. Затова сложих телефона до мен да е наблизо, когато звънне. Вие останете с Cartoon Network, докато аз чакам до телефона. Ще звънне всеки момент. Да се надяваме. Предупреждение! Следващото шоу може да съдържа гайки. Не от обикновените, а от тотално развинтените. Сещаш се за кога говоря. Това е The Looney Tunes Show. Запътили се се насам за това. Остани с Cartoon Network. Дигнете главното платно! Паркът би трябвало да е мирно и тихо място, но щом командват Мордекай и Ригби, това определено не е така. Остани с Cartoon Network, следва Парк Шоу, вероятно с поредната катастрофа.
на Гъмбъл се завръща. По-голям, по-смешен, по-щур, по-смешен, по-щур, по-голям и по-голям от всякога. Нов сезон на невероятния свят на Гъмбъл. Остани с нас, защото след паузата Гъмбъл ще ни донесе действия, приключения и смях, натъпкани в неговото собствено предаване. Нямам търпение! Остани с Cartoon Network, защото следва невероятният свят на Гъмбъл. That's all, folks. Когато злото атакува, има само един герой, който е достатъчно смел, достатъчно твърд и разбира се достатъчно страхотен, за да оправи всичко. Не съм аз! Това е Генератор Рекс! Следва по Cartoon Network. Чаудър пристига с няколко кулинарни наслади. Единственият проблем е, че той вече е изял всичките съставки. Остани с Cartoon Network, докато отскоча да напазарувам. Чаудър ще започне веднага след паузата. Момчетата, които следва да видите, са толкова неуверени в своята страхотност. И това е страхотно! Те работят усърдно над мързела си. Това може да са само момчетата от Парк Шоу. По Cartoon Network следва да видите веселите им лудори. Останете с нас! Има ли животът нужда от повече приключения? Липсва ли ти откривателски дух? Мечтаеш ли си някой да ти покаже пътя? Ако е така, имаме нужното предаване. Гледай съветите на динамичния дует Фин и Джейк във време за приключения, които следват по Cartoon Network. Ако ти кажа, че в следващото предаване участват скандален паток и смешен заек, мисля, че ще се сетиш кое е то. Разбира се, че е The Looney Tunes Show. Затова остани с Cartoon Network и ще го видиш веднага след паузата. Остани с нас, защото след паузата Гъмбъл ще ни донесе действия, приключения и смях, натъпкани в неговото собствено предаване. Нямам търпение! Остани с Cartoon Network, защото следва невероятният свят на Гъмбъл. That's all, folks.